Здравейте, вие сте в Страшното училище 1 и днес ще ви представим едно училище, казва се Христо Смирненски, което, както виждате от тези неща, е изоставено. Не се учи в него. Тук има нещо като мазе. Сега ще ви покажем другата част на училището. Ето е другата част на училището. Преди малко снимахме там. Ето го училището, ето го училищния. В следващия епизод ще влезем вътре. Но някога нещата може да ни се получат. Добре. И това е от епизод 1.